Задачата бе следната. Имаме една седмица да напишем, изпеем и заснемем музикално видео. Не звучи толкова сложно, нали? Ден първи. Реших да започна с записването на текста. Първо трябваше да избера какъв щеше да е жанра на песента. Яба. Темата вече беше избрана. Любовна песен. Еба си майката, човек. И беше време да записваме текста. След няколко малки спънки започвах да виждам потенциала в творческите си умения. Текстът беше завършен. На следващия ден вече беше време да записваме песента. Но за целта трябваше да се набавим с нужните материали. Затова посетих местен магазин за електротехника. И взех нов, по-качествен микрофон, след което трябваше да подберем бит за песента. Използвах един сайт за битове и мисля, че намерих перфектният. Това е, брат. Обаче, след като всичко това беше нагласено, стигнахме до един голям проблем. Аз не мога да пея. Напипай го в ръцете твои, нека то да си играе. Но с помощта на напредналите технологии и малко аутотюн, това вече не би трябвало да е проблем. В ръцете твои, нека то да си играе, напипай го. И сега песента не звучеше толкова зле, колкото си представях. Продължава да боли Представа, искаше ми се да си тук до мен. Между нас не се получи май, следващия път поне се постарай. Ден трети. Реших да добавя още вокали към песента, за да й придобави дълбочина. Песента вече беше готова. Но и липсваше нещо. Липсваше и видеоклип. Оставаха ни само още 4 дни, а аз нямах и на идея как щеше да изглежда видеото. Така че реших да се обадя на един приятел за съвет. Добро утро. Какво става, брат, как е? Спа. Абе, брат, да те питам нещо, аз тук направих една песен, ама не знам как да изтимам музикалното видео, брат. Брат, какво ме занимаваш? След съветът, който получих, вече имах поне малко представа какво трябваше да направя. Затова хванах камерите и се заех на работа. Но ми трябваше някой, който да ми помогне. Този някой беше Стефан. Какво става, хора? Днес ще записваме песента на Румен. След като заснехме голяма част от клипа, оставаше само да заснемем някои кадри с дрона. Но беше твърде тъмно и трябваше да продължим на другия ден. Вече е ден пети. Остават ни само 2 дни, но клипа вече беше записан. Остава забавната част – обработката. Мислих си, че това щеше да е забавната част, но грешах. Отне ми доста повече време, отколкото си мислих. Реших да отдам цялото си внимание и енергия в обработката на този клип. Чувствах се все едно. Това е клип на Планета Пайнер. Но след часове обработка вече мога гордо да ви представя финалният резултат. И не мога да му видя края, боли, но ще слушам моето сърце.
но никой няма да забравя сълзите по твоето лице. Кажи ми какво да направя, за да се събудя в твоите ръце. Готов съм да си тръгна, стига да зная, че накрая ти ще си добре. Ако трябва, даже няма се върна. Държах се като пълна помия, но когато ти си тръгна, изгубих парче от мен самия. Да забравя, опивам се, но не става. Болката остава ден след ден. Продължава да моли и пристава. Искаше ми се да си тук до мен. Между нас не се получи май. Следващия път поне се постарай. Всяка шибана история имала щастлив край. Имала щастлив край. И не мога да му видя края. Боли, но ще слушам моето сърце. Но никой няма да забравя сълзите по твоето лице. Кажи ми какво да направя, за да се събудя в твоите ръце. Готов съм да си тръгна, стига да зная, че накрая ти ще си добре. Ако трябва, даже няма се върна. Държах се като пълна помия, но когато ти си тръгна, изгубих парче от мен самия. Да забравя, опивам се, но не става. Болката остава ден след ден. Продължава да боли и пристава. Искаше ми се да си тук до мен. Между нас не се получи май. Следващия път поне се постарай. Всяка шибана история. С теб всичко беше сложно. Продължаваше да ми писва. Но дали е възможно ти да си парчето, което ми липсва? Взела вече е нареден ден. Аз бях кретен до кости смутен. Решен, че някой ден ще си тук до мен. Не си тук до мен. И не мога да му видя края. Боли, но ще слушам моето сърце. Но никога няма да забравя сълзите по твоето лице. Кажи ми какво да направя, за да се събудя в твоите ръце. Готов съм да си тръгна, стига да зная, че накрая ти ще си добре.